Сола Медия и Флория Филмс представят. Той е Питър, а тя сестра му Ан. Току-що се преместиха в новата си къща и животът им се промени завинаги. Здравей, господин Боболечко! Трябва да отидем на Луната! Ан, дръж се! Дръж се! Къде е сестра ми, а? Страхувам се, Хванахте. че бяха отречени. Прискре в моето лунно уради ще бъде готово. И тогава аз ще управлявам цялата вселена. Ние ще. О, какво? Няма да оставя сестра си сама тук. Щом слънцето изгрее, никой не може да се върне на земята. И за какво са всички тези неща? За пътуването. До Луната? Не, до Карибите. Разбира се, че до Луната. До Луната! Пригответе се за приключение! Пътуване като това просто не е за теб. Това е за истински герой. Ето ги добрия, Боболечката и Грозни. До Луната и обратно! Така или иначе големия ми брат скоро ще дойде да ме освободи. И той наистина ще дойде и ще те вземе? Разбира се, той е мой брат. Пътешествие до Луната! Малка крачка за Бръмбър, огромен скок за насекомите! Уау! Еха! Уау! Очаквайте от 8 септември в кината. Разпространява Александра Филмс.